Господин Искренов, доста голяма опашка, доста дълго време. Хората се редиха, за да се снимат, за да ви видят. Как се чувствате от този факт? Да, бе, изненадах се. Те ми казаха, че ще има това нещо. На мен беше подготвено. Изненадата беше огромна и наистина много приятна. Наистина много хора. Ми близо от 2 часа седях тук и се подписах. Но беше наистина много вълнуващо, че все пак хората се запомнят, че съм играл едно време. Но да, хубаво беше. Вие сте известен с един от прякорите ви, казват ви радостта на народа. Смятате ли обаче, че в момента в Левски има такъв футболист? Липсват ли хора като вас в момента там? Аз не мисля, че Левски има слаби футболисти. Напротив, има добри футболисти. И между другото, играят прекалено добре. И самия отбор като отбор и индивидуалните футболисти. Да, нямам пряки виждания по глед причина, защото аз живея в много, много далеко и часовата разлика е 7 часа. И когато имам възможност, нали, то не е много често, нали, гледам някой матч, но не е както ако си в България, нали, да можеш да гледаш повече, защото имаш повече информация. Пак интересувам се, разбира се, но от сайтове, от, нали, спортните сайтове или да. Така ли не, че трябва да ви върна малко по-назад? Левски започна с един европейски поход този сезон. Доста обнадеждаващо. Сега обаче, като че ли формата на отбора спадна, каква може да е причината вие като биш футболист, въпреки че не следите доста често изявите? Аз пак може би се повторя. Да, те направиха едно наистина добро, да не кажа великолепно начало, но след това се случиха някои неща, които аз пак повтарям. Аз не съм толкова навътре в кухнята. Да, аз съм от Левски, аз винаги съм от Левски, но просто моят живот минава в друг полюс и може би затова съм изостанал, ако мога, не знам как да го кажа, че от тези новини, които са около това, но виждам, че сега, последно време, от не знам колко месеца, нали, нещата се подобряват и нещата отиват на добре. Наистина Левски ми играе много добре, но единственото нещо, което с приятели си говорим и с мои колеги, че все е тая пуста топка, няма кой да я вкара в вратата. Нали, това до някъде е лошо. Нали, че не може да нареди положенията и ситуацията, които имат, но пък хубавото е, че създават много положения, което също е много положително, но рано или късно всичко, ръка ще се чупи и всичко ще стане както трябва. И все пак ще ви попитам, няма как да не сте запознат с ситуацията, която е в Левски. Имам, като да кажем, неразбирателство между част от феновете, ръководството на отбора. Не съм много запознат. Пак казах, аз съм далеко. Не мога да взимам... просто нямам такава информация, за да мога да коментирам, нали, да бъда как да кажа... Обективен или да вземам някаква. Просто те са големи хора. Вижда, че отбора тръгва добре. Играят до мач на мач по-добре. Надявам се днеска да победят. Играят много хубаво. И там всичко трябва да продължи както трябва. И все пак можете ли да кажете точен резултат от днешния матч? Абе, аз винаги бъркам и затова ще се въздържа. Винаги нещо... Не мога да ги познавам. Благодаря за това.